Здравейте, това е скачане с парашут. Поредния епизод. Е по 4, епизод 4. Сигурен си? 4 или 5? 4 или 5? 4. 4 или 5? 4 или 5, ама знае 4. 5. 5. Добре, както и да е. Сега къде трябва да са? Сега ще се редуваме ли? На някакъв влак трябва да се приземявам. Мъгъ, бе. Ба, представяш си на самолет да се приземиш. Ами то сигурно има. Щом на влак са направили тия идиоти. Пишат ни във Viber, но не. Добре, то спакне. Бързо, че ще влезеш там. Да влизам. Да ти... Може ли? What the heck, сега ще се шивниш. Пригазина! Тази мисия е доста трудна. Ба не, бе. Абе, да бе, я се опитай ти да минеш. Айде, дай. Си чакай малко. Следващия път ще. Хубаво. Да видим колко ще е лесно. Брат, нали миналата щях да я мина, бе. Ама мина ли? Добре, Минах я! това... Минах я! Това беше много добре. От кога не съм играл и аз, човек? Благодарим ви, че ни гледате. Абе, малко ще поснимаме, бе. Една минута клип. Бати тъп. Ами те за... Айде да взимам ти малко аподжитка ми, се прави на кондуктори, па ще слушам. Ами добре, това май ще се превърне в епизод и с кондуктор. Айде върви. Никитунджи кондуктори! Гледайте най-яките кондуктори in the world. Значи, чак 5. Сега как се качва? In the world. Не зная. Откъде? Ама една снимка във Фейсбук, ама бяха написали шип кондуктори. Нали шип е ефтин, не знаеш ли? Шип принцип на английски. Какво не може? То никой не го кара, е! What the heck? Я пробвай в другата страна. То е най-бъгавото нещо в GTA 5. Което сме виждали. Което може да има. Тут пак тук няма вратачи. Да, човек, то там, ако мога са мини... Ами качи се отпред, май имаше ограда също. Юху! Фойерверки! За малки и големи. Уху! Лейте. Стига бе, брат! Уху! Някакви други пираки, бе. Охо! Охо, поливай го той! Стики бомбс! Е, там ще гръмни на стики бомбс. Бато яко са. Фърли тук в перките. Перките. Мале! Къде го метна този, бе? Ще фърляме нова. Стики бомб. Учи, кой те е учил да фърляш, бе? Майка ми. Майката те мрази. Така малко фъни момент. Его, бе! Бум! Бам! Очи горе да видя. Ари бе. Джам! О, фак. Айди. Ето, пригазиха. Еми, това беше нашето видео. Не бе, чакай бе. Чао! Някакво снимаме вече. Чао!